Ива Митева, депутат от парламентарната група на Има такъв народ, е в студиото на Неделя 150. Важен разговор, защото оставаме с впечатлението, че има напрежение в управляващата коалиция, което не само, че не спада, но ескалира през последната седмица. Това съмнение се потвърждава и от поредния коалиционен съвет, насрочен за днес, на който ще се търси решение на въпрос, от който започна всичко. А той е свързан с избора на гуверньор на Българската народна банка, за който има две кандидатури. И двете са на партия от управляващата коалиция, Любомир Каримански от Има такъв народ и Андрей Гюров от Продължаваме промяната. Как си обяснявате както този въпрос на напрежение, така и причините, поради които ежедневно започнаха да се случват скандали в управляващата коалиция? Госпожо Митева, здравейте, добре дошли. Добре, завали ги. Ами, как си ги обяснявам? Аз и вчера споменах, че ситуацията е трудна. Може би въобще и живота е труден в момента много и международната обстановка е много трудна, така че неминуемо България няма как да се различава и от останалите държави. От останалите държави не са по-малко спокойни от при нас. За съжаление, обаче, при нас като че ли нещата са с натрупване и може би това, че избираме и управител на Българска народна банка в този момент, още повече така вдига напрежението. Ако ме питате за управителя на Българска народна банка и коалиционният съвет, който ще е до вечера, тъй като го споменахте, аз смятам, че ние твърдо стоим с нашата кандидатура и мисля, че това е достойното поведение. Чувам призиви да отеглим кандидатурата си, включително и вчера от един от коалиционните партньори. Какъв знак ще дадем ние на българските избиратели? Какъв знак ще дадем на всички български граждани, които повярваха в тази промяна и поискаха нов начин на работа? Ние ще им кажем да, ние продължаваме с договорките, ние слагаме едни хора, във всеки един момент ние сме готови да отеглим доверието си от тези хора и сме готови да правим всякакви задкулисия и всякакви движения, само и само за да сме на власт и да оцелеем. Струва ми се, че това ние не сме такива. Ако бяхме такива, мисля, че 46-тият парламент щеше да продължи. И мисля, че не е добър знак така свекота да използваме и изхвърляме хората. Мисля, че точно срещу този модел се борихме и точно този модел критикувахме. Правилно ли ви разбирам, че днес Има такъв народ няма да оттегли кандидатурата на Любомир Каримански по време на коалиционния съвет? С такъв мандат ли отиват вашите представители там? Защото очакването е всичко да започне сякаш от начало и може би по обратната логика, по нормалната логика, а именно тези неща вътре коалиционно да се обсъждат преди да се излезе и стартира процедурата вече в публичното пространство. Тъй като продуцирането на скандали всеки ден не е добре за коалицията. Макар и да го представяте като дискусията се раждат най-добрите решения, нали, това е дружеския ви ход, нищо, че приличаме на италианско семейство, публиката започва да губи доверие в хора, които непрекъснато се карат. Както каза един социолог, никой не ходи на гости на семейство, в което мъжа и жената постоянно се хващат за косите. Доколкото знам към този момент, да, нашата позиция е категорична, няма да отеглим нашия кандидат. Караме се. Динамична е наистина обстановката и динамична е и коалицията. А вие казвате публична процедура. Ами тази публична процедура, тя е от самото начало на мандата. Ние не сме крили нашият кандидат нито и ден. Аз съм присъствала многократно на разговори. Аз не съм чула една дума срещу нашия кандидат. Точно обратното. Аз чувах подкрепа. Какво се промени? И вчера го заявих 240 народни представители и 7 групи. Можеха да се направят 247 предложения. Ако ние ще си отегляме с такава лекота кандидатурите и ако ще трябва един човек да решава кой да бъде управителят на Българска народна банка,
Тогава поставям въпроса, нужни ли са 240 народни представители? И даже мисля, че ние сме сгрешили в онова наше предложение народните представители да бъдат намалени до 120. Ми те са нужни десетина. Ще натискат един бутон, както беше казал на времето един депутат, ние сме оператори на бутон. Ще натискат един бутон и ще гласуват така, както им се каже. Щом няма да има дебат в зала, щом кандидатурите няма да са на масата, щом опозицията няма право да гласува и да изразява мнения. Аз наистина съм учудена и съм изумена. Ние говорим за парламентаризъм, за връщане на парламентаризма. В същото време, като че ли в момента наблюдаваме антипарламентаризъм. Той е опасен за свободата. Аз наистина не смятам, че ако отеглим кандидатурата си, това ще бъде добър знак за всички български граждани. Напротив, смятам, че е точно обратното, както и не смятам, че е нормално в една в един от коалиционните партньори, да го кажа, да бъде съсредоточена цялата фискална и парична система на България. Това е също, това според мен също не е добър знак, защото спомнете си принципа за проверките и балансите. Контрола, колкото взаимодействието е по-голямо, колкото балансите са по-големи и контрола, толкова нещата по-добре се случват, а и мисля, че хората това искат. Ако сте толкова критични, колкото ви чуваме, това означава, че мястото на Има такъв народ в коалицията вече е силно проблематично. При какви обстоятелства ще ревизирате своето участие във властта, госпожо Митева? Защото вие няма да оттеглите вашия кандидат и Продължаваме промяната, няма да го оттеглят. Това прилича на двете козлета на моста. Нали, знаете онази приказка, които паднали в реката. Какво може да се предприеме така, че да се съхрани коалицията, защото и вашия лидер каза, че това е въпрос, който не би трябвало да я разделя, защото сега не е времето да се създава и вътрешно-политическа нестабилност на фона на всички останали геополитически и военни рискове около нас. Аз също мисля, че това не трябва да разделя коалицията. А вие защо смятате, че трябва да оттеглим нашия кандидат? Аз смятам, че наистина това ще покаже, че ние сме се върнали в онези времена, за които говорим, че сме против. Има една израелска поговорка, която казва: не е важно, че си прав, важното е да си умен. Да постъпиш разумно в конкретния момент. Защото това е важен въпрос, но той може да се окаже проблематичен за решаването на други още по-важни въпроси. Защо? Каква е причината? Значи има нещо друго в този пост, за да има такова фиксиране в него. Аз виждам паника в коалиционните партньори и това не е добър знак. Този гняв, който виждам в тях, е знак за слабост. Има две кандидатури. Нека се поставят на масата. Вижте, господин Каримански не е човек, който е на всяка цена за този пост. Не мисля, че тук амбицията го води, по-скоро може би опитът. И смятам, че е опитът. Вчера чух, че важното е да имаш така високи нравствени качества. Няма значение какъв опит имаш и какъв професионализъм. Значи може да си завършил и средно образование, защото в закона нямало изисквания. Господин Каримански идва от Люксембург. Напуснал е Люксембург, за да дойде и да участва в политиката и да се опита да направи нещо. На господин Каримански му бяха предложено скоро да вземе висок пост в Париж. Той също отказа, защото реши: не, ще остана, ще продължа. Този ще продължа да правя Париж, опти. В Световната банка ли? Не. Наскоро му бяха... Не, става дума в лично качество, вече му ги предлагат, не от името на държавата. В момента му е предложен пост в Йордания. Също много висок и също много в пъти по-добре заплатен от управител на Българска народна банка. Тоест, той е реализиран човек. Той може да си намери работа. Той не разчита на държавата, както и той е работил в чужбина, не защото държавата го е изпратила, а защото сам с качествата си е успял да се утвърди и да му предложат тези постове. Затова не смятам, че ние трябва да оттегляме тази кандидатура, защото това е нашето отношение към този кандидат и към този човек като личност. И
понеже вчера чух така изказване за подписа му под един документ, господин Каримански ще предприеме от утре действие, ще заведе дело и ще си стърси правата по съдебен ред, защото знаете ли, човек има чест и достоинство. И мисля, че е дошло времето, когато компромиси с правата си никой не трябва да прави. Госпожо Митева, вие наистина ли смятате, че Продължаваме промяната така лесно е забравила онази атака, която Има такъв народ предприе в предишния парламент срещу Асен Василев? Тогава вие от трибуната го нарекохте буквално крадец заради някакви спорове с негови партньори в някаква фирма за самолетни билети преди години. Това предпоставя отношенията ви и наличието на компромати в решаването на спора сега около БНБ, защото ако вие разобличихте Асен Василев като бизнесмен, сега другата страна пък разобличава Каримански като банкер. Затова ви казвам, че той ще заведе дело. Нека съдът да отсъди. Тъжно е, ако това е причина. Тъжно е, ако така си отмъщаваме. Не е честна игра. Това и не стои добре политически. Не е и държавническо. Изобщо пък не е честно да се обвързва с въпроса за пътните ремонти и средствата за Министерството на регионалното развитие. Но и слепите ще видят такава връзка, независимо колко я отричате. Нали разбирате, че задълбочаването и обвързването на все повече проблеми около този пост на гуверньора на БНБ започва да става опасно за държавата. И аз затова питам, кой ще го играе по-умния в случая, за да отстъпи, ако това е залога? Ние искаме да разберем защо това е залогът. Каква е причината? Какво се търси? Не да ни се обяснява, че господин Каримански няма безупречна репутация. Защото и другият кандидат, разбрахме, че е бил управител на Пирин Голф. Дали той има безупречна репутация? Ако тръгнем така, безупречната репутация е субективен все пак критерий. Нека да не тръгваме така и да хвърляме кал върху хората. Кандидатурите са на масата, парламентът е за това избран, 240 народни представители получават заплата, вие сте гласували за тях, нека да не принизяваме още повече парламента и наистина нека върнем вече парламентаризма. Струва ми се, че някъде се изгубихме. Струва ми се, че границите са преминати и мисля, че всичко това, което се случва тези дни, показва, че политическата система като че ли се е изхабила. Като че ли вече има криза и на политическите кадри и мисля, че наистина вече е време да помислим и за нова изборна система. За това го говорим отдавна. Знаете, ние сме едни от хората, които поставяме този въпрос, но тази апатия на хората, това отчуждение от политиката, тази пасивност, този протест на изборите срещу политическия елит показва, че нещо е сбъркано. Че трябва да се започне да се работи по съвсем друг начин. Защото не знам дали сте проследили, по времето на бюджета ние предложихме прословутият 1 лев и той беше отхвърлен от всички парламентарни групи. Да, ние знаеме, че така ще стане. Въпросът е, че там гласуваха 2 милиона 516 хиляди 957 български граждани. В момента ние, управляващата коалиция, сме с 1 300, тук съм си ги записала, 357-698 гласа. Повече от милиони отгоре. Сме по-малко, отколкото хората искат 1 лев. Същото е и за брой действителни гласове. Още е по-стресиращо. Общият брой действителни гласове за всички партии на тези избори е 2 622 803, колкото почти на референдума. Не са изтряскащи тези данни. Тук нашите слушатели биха ви подкрепили много, защото знаете отношението на обикновения човек към политиците, към депутатите, към гарантирано високите заплати и лукса, на който се радват. Но не обръщаме ли нещата? Не е ли по-важно онова, което обещахте, идвайки в това 47-о народно събрание и формирането на управляващата коалиция, съдебна реформа, смяна на главния прокурор,
прокурор. Да, важна е избирателната система, но сякаш това не беше в топ задачите на дневния ред на управляващата коалиция. Сега да не обърнем пак нещата и да изгубим време за по-важното, докато виждаме прокуратурата в една сравнително пасивна роля и никак не подпомага разкритията на властта за злоупотребите и за промяната на модела на управление. Не, надявам се, че не. Тези въпроси, които аз поставям за изборната система, но са много важни, те са основополагащи. Но това са наши битки. И те, естествено, не са залегнали в коалиционното споразумение, защото останалите партньори не са съгласни. Както за мажоритарната система, така и за единия лев, така и дори и за референдума. Темата за референдума е също на масата и също е много така належащо този закон да бъде променен, за да започнем да съчетаваме наистина пряката с представителната демокрация. И мисля, че това имат нужда хората. А да, съдебната система и реформа е много важна. Ние дойдохме, една от темите беше точно тази, и аз и тук и в това студио съм разговаряла многократно, но там трябва, няма какво да се лъжем, широко мнозинство. Там не можем да си мислим, че ще направим някаква реформа и ще реформираме цялата система без опозицията. Знаете, за Висш съдебен съвет, за освобождаване, включително на главен прокурор във ВСС се искат 17 гласа, за Висш съдебен съвет, за инспекторат, за промени в конституциите, 2/3 мнозинства. Ние, ако се караме с опозицията, ако не седнем да видим темите, да видим проблемите и да се опитаме да ги решаваме, ние няма сами как. Ние имаме 134 гласа. Знаете, те няма това, как да станат повече, разбирате ли? Това е много странно. Вие не можете да се оправите вътре в управляващата коалиция. Какво остава да разширите съгласието и с опозиционните партии? Ами ако искаме такава промяна, да, в момента законът за закриване на специализираният съд и специализираната прокуратура е вече за второ гласуване в комисия. Аз там много остро възразявах след изтичане, дори не беше, мисля, че изтекал така срокът за предложение между първо и второ четене и настоявах да се сформира работна група. Да дойдат специалистите, това съм го казвала и по време на кампанията, да дойдат специалистите, да дойдат съдии по наказателен процес, които се занимават с наказателни дела, да дойдат преподавателите по наказателен процес, да дойдат представители на Върховен касационен съд, Върховен административен съд, дори от Висшият съдебен съвет, да всички да седнем да видим текстовете. Мен наистина ме е страх с тези текстове. Да, ние закриваме специализирания съд и прокуратура и това го приехме на първо гласуване. Въпросът е наистина детайлите. Как точно ще го направим? Ако само едно дело бъде прекратено, ами отзвука какъв ще бъде? Ми ние тогава наистина трябва да си ходим. Тогава хората трябва да дойдат и наистина да ни изнесат от Народното събрание. Така наречената дефенестрация. Мисля, че и до там ще стигнем. Защото хубаво не е само въпрос технически закриваме. И упорито ми се отказва тази работна група. Упорито се отказва да седнем на масата. Аз съм повече от 20 години в Народно събрание, такова нещо не съм виждала. Винаги сме работили с работни групи, широки обсъждания. Още повече, аз самата две кампании го говоря. Самата аз направих, сформирах към председателя едни експертни съвети. Аз до сега не съм видяла такива съвети. Тоест, аз не виждам къде са специалистите, хората, които наистина познават проблемите. Защото аз се опасявам от последиците. Най-лесно е технически наистина да закрием. Какво ще стане след това? Задаваме ли си изобщо този въпрос, какво ще стане след това? И с колко време разполагате, за да изпълнявате дадените обещания? Сякаш никой не мисли за пълен мандат. Действа се така на принципа да скочим, пък после ще викаме хоп. Аз се надявам да има пълен мандат. Може да звучи прекалено оптимистично, но трябва да започнем да работим по теми и по материи. Защото включително и конституционната тема е сложена на масата, но повече от 2 месеца конституционната комисия не е провела нито едно заседание. За сметка на това, в парламента цари процедурщина от най-висока класа. Факт, цари процедурщина, защото го позволяваме. Защото, но това е било 30 години така. В края на краищата това е въпрос наистина на организация, на добър диалог, включително и с опозицията. Без уважителен диалог с опозицията няма как да мислим, че нещата ще вървят добре и няма как да мислим, че няма да има процедури.
Те са в правото си. Забелязвам една еволюция при вас, защото Има такъв народ бяхте доста конфронтационно настроени в предишните два кратки парламента, например към ГЕРБ, Джипко Бибитков наричахте, Бойко Борисов, доста повече показвахте зъби. Сега това е една по-зряла политическа позиция, особено ако говорим за някакъв проблем, по който се търси конституционно мнозинство. Но възможно ли изобщо да стигнем до тях при положение, че имаме, освен това различие с управителя на БНБ, имаме една много друга спорна, гореща тема. И тя е Северна Македония. Вие вярвате ли на уверенията, които чухме да се изговарят от премиера, че никакви ангажименти зад колисо не са били поемани за свалянето на ветото за европреговорите на Северна Македония? Защото очевидно президента не вярва много на тези думи. Иначе вчера нямаше да направи това уточнение към правителството. Аз не съм участвала на тези срещи, така не съм в дълбочината на проблема. Може би това са въпроси по-скоро към външния. Слави Трифонов казва, че ако няма да ви раздели в коалицията БНБ, със сигурност би ви разделила Северна Македония. Да, защото сме българи. Да, защото искаме да се изпълнява това, което се подписва. Не смятам, че сме по-меки към опозицията и към ГЕРБ. Напротив, ние продължаваме да устояваме това, заради което влязохме в Народното събрание, но и не смятам, че трябва да има абсолютен безпорядък. И затова наистина трябва да говорим по теми. Ето темата Македония. Мисля, че Слави Трифонов беше категорично ясен, точен, безапелационен и мисля, че няма какво да се коментира повече по тази тема. Още повече, че решението взето в Народното събрание може да бъде ревизирано само с друго решение в Народното събрание. Ще ми се да проявим дори наивен оптимизъм и да завършим нашия разговор, госпожо Митева, с една надежда, че на коалиционния съвет днес или в следващите му издания ще успеете да регулирате до някаква нормалност отношенията между четирите партии в коалицията, защото времето наистина е бурно. Социолозите казват, че хората не искат предсрочни парламентарни избори, но и не искат да ви виждат постоянно в това състояние на скандали. Искат да виждат решение на проблемите. А най-важният проблем за хората, това е скока на цените, високия процент на инфлацията, войната и последиците от нея. Цените на енергията дори няма да споменавам отделно, защото те са част от всички тези кризи, с които се налага да се справя и то редовно, и то солидно управление. Ние сме принципни, и такива ще бъдем до край. И не смятам, че това, че отстояваме нашите позиции и принципи, води до някакъв раздор в коалицията. Ние не променяме собственото си мнение толкова лесно и искаме да можем да се самоуважаваме. Добре, благодаря ви. Не можем да кажем на нашите слушатели какво ще се случи до вечера, но пък оставяме с надеждата, че здравия разум ще помогне на политическия диалог в управляващата коалиция, а няма да задълбочи противоречията. И че постът управител на банката не е най-важното нещо в държавата, за да се взимат крайни непоправими решение за разногласие. Ива Митева, депутат от Има такъв народ, заместник-председател на Народното събрание, с обещание нейната политическа сила да бъде принципна и последователна в поведението си.